минал с принцес. Мене е Shadow Kicks. И днес ще играем коридорес в Snipers. Абе, Детран, и честита нова честита година нова на година и свети ме ден на Васето. Мерси. Жив и здрав да е. Общо взето, така. 1 януари. Добре. Върнаха снежеца. Войни си в отбор с квазите, Shadow Kicks и FPS Sprint. Какво може по-добре? Аз лагам 10 бона. Айде за кеф. Давай за кеф 10 бона. За новата година ще тръпнем ни хурце. Ужас, е, ти не си добре. Чай да ми сега кой съм. А, ти се проблякал, бе, даже ланец си купил, е. Ме да, бе, знаеш колко ми струва ланец ти бутлици. Колкото му е часовник на ръката, сигурно. О, боже, ние сме тия от началото. Абе, чакай да си включа звука на играта. Ти няма звук ли? Абе, дайчко. Я продължа. Добре, готово. Включене вече. Квазата не може се отмърщава. Бягай, спринте, бягай! Сам си говори да бяга. Чакайте, аз съм последен. Той е като някакъв маймун е с това, бе, човек. А виж го, бе, той побежава така ви. Това си иска да му бим, бе. Що бягате, бе? Чакайте, върнете се. Виж, кова си иска да му бим. Ама защо? Оу, ето защо. Заради това. Чакай, чакай, не дей се пъцакаш. Бате, ти на мен не дей ми говори. Тук има колела, трябва да караме колела. What the fuck? Ооо, това съм го играл, човек. Това съм... Аз взях някакво дебюро колело! Аааа, оцелиха ме! Не! I'm going to die! Fuck! Умре ли поне? Не, жив съм. Това е гръмна. Добре, аз се върна за колелото си. Как спускаш това? Не, спринте! Човек! Човек, аз трябва да... Не! Колело! Мале, тъпото колело тръгна напред. Чакай ме, стой! Ти лута си е да успея сега. Аз трябва да хапна нещо. Ще умра. То спринт. Яш. Спринта успявате, не? Чакай, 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 чакай. Човек! Това не иска. Добре, давам газ. Давай колело. Аре! Слизай, слизай, спринте, слизай. Слизай, моето момче, браво, браво. Айде! Чакай, спочина, спочина. Аааа! Какво? Гръмна ме! Абе, ние къде сме, бе? Дали няма да падем? А, добре. Не, бе, сега с колелата, че ги издукам всички, бе, гле, коса. Що ме взема? Падна нета. Човек! Чакай, ето! Стой! Не го срай това. Няма. Ето ще гръмне те, докато... Аааа, убих някой, защото седим много близо до това. Чай са! Уби сте фича. Аааа, не успях да го оцеля. А другите къде са? Опа, там са. Давай! Еее, не човек, аз го оцелих! Аре! О! Убих го! Или някакво, откъде назад бе човек? Някакво убих някой. Йес! Аде! Спечелихме! Браво, бе! Браво, квази! Парите ги спечелихме 100% май. Йес, мане! О, боже! О, боже! Йес, мане! Чакай, бе, спринте! Ей, бягам! Сел. Стой са! Не! What the f***! Защо? Помощ! Защо? Тъпа игра! Аз дарох! Дарох назад! Не натам, бе! Рибате! Чай са! Влизай възможно най-бързо. И си трябва през това време, аз ще продължавам да мачкам, ако мога. Аз и квази срещу четирима. Е, батера, баба ми тъпля телефон! Е, кой изписа FNL Sprint или Left the Game? Да, просто и тъй. Чай, че ми е малко напрегнато. Не малко, а много. Дръж се, дръж се. Shadow Hex Join Game. Fuck. Do you want a spectator? Yes. Бате, то не мога да спрем. Падна. Айде сега, защото си много бърз. Тоя нещо се бави. Айде бе. Не, той пешачката ще го прави. Бе, защо ме се кара човек? Оцелих го. Браво. Ама не умря. Ето го. А, убих го дома, те! Много мазно! А, не, той човек ще го мине! Кой е там? А, не! Уби ли го? Не знам къде е! А, what? Бате, ти е бабаш и сега стеля това! Не, what?
Човек, аз целя въздуха, как е възможно? Да видим. Само не знам дали ти е взел парите. Май си от нас. Не всъщност, не знам ти как си облечен. Не, не си. Или си. От вас съм, вате. Браво, бе, спринта се завръща. Знай къде му е мястото. Давай, след една загубена победа, спринта се завръща. Давай. Давай, спринта, дай моето момиче. Моето момиче. Ужас. Виж, квази. А, и това се качи отгоре. Чай са. Е, квази. Рип квази. Чай, изчакай, това е другото ръгръмне. Човек, той е нашия малко откачена мъква разпас. Дай, дай. Ох, гръмнаха ме. Ох, пак ме гръмнаха. Добре. Как ще гръмна да я омага? Мей тъй. Аз знам кое колело е бързо, тук и ще го вземам. Е, да, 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 ти ми вземи това, бате, аз сега какво разема? Абе, вземи BMW X и там. Аз ще взема там мотопедка, давай. Виж какво е грозно. Абе, тежка продължава, пък. Дай. Аааа, тъпа, съм му това. Не, чакай, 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 чакай. Стой! Не, май съм много близо! Назад! Не! Ама каква? Баси, може да качиш при мен, аз качи качица. Не мога, колелото е само за един. Как бе, може и за два, бе? Продължавай. Стой! Спри, спри, спри! Пази се! Пази се! Пази се! Чакай малко. Не, мале, къде ме портна? Фак! Стой! Давай, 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 давай! Стой са! Мале, нашия ще падне, нашия пада! Пада, мате, той пада. Не, стой, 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 стой! Искам аз да го мина това, пази се! Чакай! Те! Рим! Ао, живях! Пази! Мале! Чакай си да ме... What? Това ми изгоря! Бомб ти! Човек! Докосна ми крака! Ти лут ли си? Той ми докосна... Ще мога да го взема, ще мога да го взема това. Ще можеш, ама... Човек, той ми докосна крака, на мен ми даде 6000. Еми, на мен е от това, дето съм заложил, явно. Пуу, мадафака. Браво бе, спринте бе, веднъж ще ти разпечелиш нещо бе, браво бе. А, аз всеки път че... Е, почти, виж как ми се казва клана, спри. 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 Е, ама аз пак съм пред теб. Независимо от чичко. Е, не, ти ако обруме тия 3 такива от началото, си пред мен, че е, браво, спринте. Ама... Така ти било писано да си втори. Еми? И така хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, след мен коментар и самото знаеш канали. Линк към канала на спринта в описанието и бъде чак на нашите следващия клип. Чао!